Здравейте на всички! Радвам се, които сте уважили днескашната среща. Искам само да ми кажете или да ми напишете в чата дали ме чувате в момента, дали ме виждате. Виждате ли презентацията? Някой само да каже. Дайте ми знак дали ме виждате или ме чувате, или в чата напишете, моля, за да знам дали да продължавам напред. Ако не ме чувате, не ме виждате, не виждате презентацията, дайте ми знак. Антония, Мери, чувате ли ме? Теодора, Антуанета, момент да видя. Да, всичко е наред. Ами добре, благодаря ви. Така. На екрана виждаме собственика и основателя на компанията Атоми. Коя е всъщност компанията? Основана е 2009 година в Южна Корея и в момента присъства в повече от 70 държави. Бих казала да ги разграничиме така. Има около 26 или 27, не съм сигурна, офиса, в които има онлайн магазини, но иначе държавите са повече. Оборота за 2021 година на тази компания е 2,2 милиарда долара, за разлика от 2020 година, когато е бил 1,7 милиарда долара. Виждате, че компанията непрекъснато увеличава своя ръст и е в топ 10, топ 11 някъде на всичките 100 компании за подобен род продукти или продукти за директен маркетинг. В момента има над 30 милиона партньори регистрирани в платформата. На екрана виждаме нейния собственик и основател. Няма да изпадам в много големи подробности. Казва се Хангил Парк и основава компанията Атоми във връзка с това, че той има ценности и иска да създаде компания, която да се базира именно на тези ценности, които той самия има. Той се е занимавал с мрежов маркетинг, но не е намерил компания, която да му допадне съгласно неговите ценности и за това е създал Атоми, тъй като такава компания за него до момента не е съществувала и Атоми е нещо като нов вид мрежова компания и ще видите защо. Компанията е ексклузивен дистрибутор на продукти, които се създават в КАЕРИ, Корейски институт за изследване на ядрената енергия, и Colmar B&H, компания, която произвежда козметика за популярни брандове. КАЕРИ, това е над 50 годишна правителствена институция за разработка на атомни технологии. В екипа си има повече от 1300 научни изследователи с докторски степени, 4000 служители. Това е нещо като еквивалент на американската НАСА. Тоест, виждате къде се разработват и произвеждат продуктите на тази компания. Също така компанията Атоми има и своето мото, което се базира именно на тези ценности, които основателя и Хангил Парк изповядва и за това създава точно компанията. Именно това са ценете духа, ценете човека. Иска компания ориентирана към човека и към това да подобри не само материалното състояние, но въобще човека да има балансиран начин на живот. Иска да помогне и на останалите хора да водят балансиран начин на живот. Компания ориентирана към човека. Управлявайте визията, свързано е с това, че ние, ако искаме да водим определен начин на живот, то ние трябва да създадем тази визия преди
това нещо да се е случило. Тоест, не изхождаме от това какво имаме в момента и какво ни заобикаля околната среда, а изхождаме от това какво ние искаме да създадем, какво искаме да сътворим и как искаме да живеем. Тоест, създаваме тази визия в нашата глава, в нашето въображение и благодарение на това следваме визията. И именно тази компания е създадена точно така. В главата на този човек е създадена, проектирана и вече 13 години се развива. Вярвайте, вярата е изключително важна. Без вяра нищо не се случва и служете смирено. Служете смирено, защото това не е компания, която е ориентирана ние да сме шефове на някой и да го контролираме, а точно обратното. Ние помагаме на хората да се развиват и да сбъдват мечтите си. Ние им служим. Именно за това и това е включено в мотото. Това са ценностите, които движат всъщност и основателя. Къде има офиси компанията? Централният офис е в Южна Корея. Също така има офиси по цял свят. Отскоро, от една година, вече има офис в Европа. В Германия се намира, но той обслужва цялата Европа. Има около 30 държави в Европа. Също така има в Русия, Великобритания, Турция, Северна Америка, САЩ, Канада, Латинска Америка, Колумбия, Мексико, Бразилия, Азия, Япония, Тайван, Сингапур, Камбоджа, Филипини, Малайзия, Тайланд, Индонезия, Китай, Хонг-Конг, Индия, Австралия, Нова Зеландия, Казахстан, Киргизстан, Монголия, Узбекистан. Тук навсякъде има офиси и хората могат да си закупуват продукти от онлайн магазина. Също така има така наречените държави, в които се развива предварителна регистрация. Няма да ги изреждам. Те могат да се намерят на официалния сайт на компанията Atomy, на глобалния сайт Atomy Корея. Там са изредени в графа глобално членство. Там можете да ги намерите всички държави в предварителна регистрация. Какво означава това? Че в тези държави можем да правиме само регистрация и да се създава мрежа. Това е така с цел, когато компанията отвори вече официално онлайн магазина, да имаме създадена мрежа и хората, които са се включили в тази мрежа, да могат да започнат веднага да печелят от ден едно, откакто отвори магазина, а не тепърва да се създава мрежата. Това е целта на предварителната регистрация. Защо да се присъединим към компанията Atomy? Какво тя ни дава, с какво може да ни помогне? От една страна компанията, както споменах, е в топ 10 на всички топ 100 компании за мрежов маркетинг. Тоест, компанията съществува от 13-14 години вече, но тя не е каква да е компания, има доста висок оборот и е компания с хубави продукти и ценности в основата си. Момента е изключително важен също, защото в Европа онлайн магазина е наличен от 2 години и все още не е развита добре мрежата и бизнес възможността е тепърва в перспектива и който иска да бъде един от първите за своя регион, за своята държава, това е една изключително добра бизнес възможност. Също така имате шанс да развивате бизнеси не само в Европа, също така в Латинска Америка и всички други държави в предрегистрация. Продуктите, Atomy разполага с продукти за ежедневна употреба. Това не са някакви странни продукти, които никой не употребява, но от друга страна те са с абсолютно качество на абсолютна цена. И също така компанията ни предлага атрактивен маркетингов план, който е направен така, че повече хора да успяват. И ще разберете защо. Именно за това споменах, че компанията прави иновация в мрежовия маркетинг. Именно заради маркетинговия план, заради визията си и това, което
има като визия за следващите поне 100 години. Продуктовата гама. Компанията разполага с над 400 продукта, ориентирани са в различни категории здраве, като витамин С, омега-3, женшен, хемохим. Има продукти, които не са познати, нали, на пазара, например хемохим, екстракт от, екстракт от нар, екстракт от зелена ябълка, спирулина и редица други продукти за здраве, за красота, като анти-ейдж козметика, най-разнообразни кремове за лице, за тяло, маски за лице, страхотна корейска козметика, гримове, червила и така нататък, за лична хигиена, пасти, четки, за зъби, гел душ, шампуани, най-разнообразни продукти за лична хигиена, грижа за дома, като тенджери, тигани от нераждаема стомана, които практически са вечни, прах за пране, който може да бъде на листи, течен, верозачини и така нататък. Храни, напитки, например чай, кафе, чай за отслабване, авокадово олио и други. Както казахме, продуктите имат следната стратегия: абсолютно качество, абсолютна цена. Какво означава това? Че за производството на продуктите се използва висока технология, която предполага качеството, което обещава. И от друга страна, цената е съобразена с останалите брандове на пазара, така че да бъде възможно най-конкурентна, т.е. да не бъде прекалено висока за качеството, което предполага. Защото ако направите едно сравнение с някоя известна луксозна марка, ще видите какви са цените на тази марка, докато ако сравните цените на Atomy, но качеството, което предлага, ще видите, че цената е много в пъти по-ниска от на луксозните известни брандове. И тук ще направим много кратка презентация на няколко продукта. Например, четката за зъби има меки и гъвкави власинки с златен праг за антибактериална защита, с лесно захващаща се дръжка, много красива, елегантна дръжка, специален материал, който не е вреден за околната среда. Пастата за зъби е с екстракт от прополис и зелен чай, и също така компанията има и други пасти за зъби, но тази е една от най-популярните. Може да се използват също така и от деца над 2 годишна възраст. Хемохим е един от най-популярните продукти, с който компанията всъщност стартира. Това е билков комплекс храна, който помага за активирането на функцията на хематопоезата или производството на кръвни клетки, което от друга страна засилва нашия имунитет. Имунитета на човека може да бъде подобрен само когато се произвеждат здрави кръвни клетки. И този продукт вече е наличен в Atomy Европа под наименованието Хемохим G или Хемохим Global. Друг топ продукт, това е Absolute Skin Care System. Това е един комплект от 6 крема. Виждате на екрана как точно се използват кремовете: тонер, ампула, серум, лосьон за около очите и подхранващ нощен крем. Това е изключително внимателно селектиран и разработен 11 години комплект с 6 патентовани технологии. Absolute Cod Multicomплекс. Това са премиум качество на съставките с натурален произход от дивата природа. Също така, друга технология е за доставяне. Тези съставки се доставят с специални смарт капсули на местата, точно където има проблем. Технология за чистота на съставките, ферментираща технология, която позволява съставките по-лесно да се усвояват, и концентрирана микрокомпонентна капсулна технология, също която способства тези съставки по-лесно да достигат до местата и да се усвояват. Интересното при този комплекс е, че това е унисекс комплекс, който е подходящ както за жени, така и за мъже. Виждате, че при Atomy козметиката за лице е по-различна от стандартните брандове.
унисекс комплекс за всеки тип кожа, т.е. няма значение какъв тип е вашата кожа, може да се използва както и от по-млади хора, така и от по-възрастни, въпреки че комплектът е разработен за малко по-зряла кожа, не е проблем да се използва и от по-млади дами или господа. Този комплект има редица награди, няма да ги споменавам, има сертификат от Дерматест, това е Германски институт за дерматологични изследвания. Също така има премия, така наречената премия от краля на Сент Джон за иновации. Тази премия, интересното при нея е, че обикновено се дава само и единствено на компании, които са в областта на, например, иновационни технологии, като Samsung, LG, в областта на техниката най-вече. Но за първи път тази награда се дава на козметичен бранд и то за козметични продукти, именно на Atomy Absolute Skincare System. И това се случва за първи път от 30 години, т.е. обикновено тази награда не се дава на козметични брандове, а на други компании за иновационни технологии. Друго интересно нещо в тази компания е така наречения Asamol, който в началото е разработен. Това е една собствена онлайн платформа, в която има повече от 10 000 продукта от различни брандове, не само на марката Atomy. Абсолютно всичко има в нея. Каквото се сетите, един огромен онлайн магазин, който в началото стартира в Корея, но вече се разширява и в други държави, където е отворена Atomy. Можете да си инсталирате приложението глобално Asamol и там са написани държавите, в които вече се е разпространила тази платформа, като Великобритания, например, САЩ, Канада, Япония и други. Там са изписани всички държави, откъдето можете да пазарувате тези продукти. И интересно, какво е интересното в тази платформа, че с нея също можем да печелиме и пари. И ще видим как. Всеки един от тези продукти в платформата има точки и благодарение на тези точки ние можем да печелим. Друга стратегия на компанията Atomy е така наречената стратегия GS или Global Sources, Global Sales, глобални ресурси, глобални продажби. Компанията се интересува какви глобални ресурси има в различните държави и ги включва в своя онлайн магазин, например авокадовото олио от Мексико, витамини Б комплекс от САЩ, черния пипер от Камбоджа и така нататък. Това са продукти, които са взети или ресурсите им са взети внимателно проучени от отделни държави и са включени в онлайн магазина. Така че всички, които са регистрирани членове на този онлайн магазин, да могат да се възползват от тези страхотни продукти. И идва частта как тази компания може да ни помогне. Как можем да стартираме в компанията? Регистрацията в компанията е абсолютно безплатна. Няма никакви стартови пакети. Това е абсолютно обикновен онлайн магазин, както всички други онлайн магазини. Регистрираме се безплатно и можем да консумираме. С тази разлика, че тук можем и да печелиме. Няма задължителна месечна поръчка, за да получаваме заплащания. Поръчваме когато ни е необходимо и колкото ни е необходимо. За да сме активни, ни трябва една покупка годишно. И идва ред на компенсаторния план, как точно можем да печелим. Когато се регистрираме в компанията, ние получаваме нашия ID номер и място в структурата. Когато започнем да си харесваме различни продукти от онлайн магазина, всеки един продукт има точки. Например, комплекта Fame за грижа за лицето дава 60 000 точки, Evening Care 14 000 точки, пастите за зъби в комплект 4 000 точки.
Закупувайки си някакъв продукт, ние натрупваме тези точки. Това са така наречените PV лични точки. Това са всички точки придобити при вашите покупки. Те се натрупват и забележете, никога не се зануляват. Тоест, каквото и да си купуваме в този онлайн магазин, включително и от Асамола, включително има мол, който се нарича Atomy глобален мол, който е директно от Корея и от него също има продукти, от които можем да си пазаруваме. Те също имат точки и можем да ги трупаме тези точки. И има така наречените PVG групови точки. Това са точките, които се натрупват при покупките на вашия екип или на вашата структура. Какви видове заплащания ни дава компанията? Това са общи комисионни, лидерски бонуси и поощрителни бонуси. Сега ще ги видиме. Как стартираме в компанията? След като сме се регистрирали, получаваме нашия ID номер и започваме да си пазаруваме. Когато натрупаме 10 000 лични точки, компанията ни разпознава като активни и вече придобиваме право на заплащане. Като няма срок кога ще ги натрупаме тези 10 000 лични точки. Това не са много пари. Видяхте, че един комплект за почистване на лицето дава 14 000 лични точки. 10 000 лични точки могат да варират от порядъка на 20, 30, 40 лева. Зависи от какъв е продукта и от кой магазин ще пазарувате. И вече имате активен бизнес. И какво се случва? В компанията имаме така наречената бинарна система, т.е. регистрираме нашите нови партньори и клиенти в две линии. Един по друг. Като няма безкрайност, т.е. ние можем да регистрираме хората с милиони, т.е. до безкрайност. Не регистрираме само два човека, а ги регистрираме във вид на две линии, един по друг. И по този начин ние правиме мрежата устойчива и стабилна, защото си помагаме така взаимно. И печелим от цялата структура, включително и от нашите собствени покупки, на структурата под нас и от глобалния обем също. И как започваме да печелиме? Когато нашия ляв екип натрупа 300 000 групови точки, десния ни екип 300 000 групови точки, това се нарича така нареченото цикъл. Този цикъл може да се случва един път на 24 часа, един път на ден и за това нещо ни заплащат около $20 или 15 евро. Като всеки цикъл, казах, може да се случва един път на 24 часа, в зависимост от това колко дълбока е вашата структура. Като и пак повтарям, че вие не е задължително да поръчвате всеки месец някаква определена сума покупки. Вие решавате кога и колко покупки да направите. Може от първия месец да направите огромни покупки, може да ги правите на малки порции. Това е ваше лично решение. И въпреки всичко, вие получавате, без значение направили ли сте покупка или не, вие си получавате вашите комисионни от структурата. Когато вие натрупате вашите 300 000 лични точки, тъй като вие продължавате да си пазарувате продукти в онлайн магазина, тъй като това са продукти за ежедневна употреба, всеки ползва четки, пасти, шампуани, витамини, стоки за дома и така нататък, козметика. И леко по леко ние натрупваме 300 000 лични точки. Естествено, тези лични точки може да се натрупват и от продажби. Продажбите също са разрешени, въпреки че това не е основната цел, но вие можете и да продавате, може да преминавате през вашия личен номер покупки от други хора. Това е ваша лична работа. Виждате, че за същия оборот 300 000 ляв екип, 300 000 десен екип, пак ви се заплаща, но тогава ви се заплащат 46 евро на този цикъл. Т.е. виждате почти 3 пъти повече, само защото вие сте натрупали повече лични точки. Т.е. виждате, че има значение колко лични точки сте натрупали и компанията ви възнаграждава много повече, защото вие сте направили повече покупки в този онлайн магазин.
Когато вие направите 700 000 лични точки, вашия ляв екип 700 000, десния ви екип 700 000 ви заплащат 90 евро на този цикъл. Като искам да уточня, че точките, които са от групата под нас в ляво и групата под нас в дясно, също не се зануляват, докато не се направи цикъл. Тоест няма значение кога ще се натрупат тези 700 000 точки вляво и в дясно. Може да се трупат месеци наред. Тоест няма някаква закономерност кога ще ви заплатят. Заплащат ви тогава, когато се случи цикъла. Следващия цикъл, когато ви имате 1,5 и 1,5 и 1,5 и се дават ви по-висока комисионна. И така стигаме до 2,4 милиона лични точки и естествено $1200 на цикъл. Като 2,4 милиона лични точки, това е тавана. От там насетне ние нямаме ангажимент към компанията да трупаме лични точки, но въпреки всичко ние продължаваме да си пазаруваме, защото продуктите ни харесват и можем да преминаваме нашите покупки през нашите екипи ляво или дясно и така да ги подпомагаме. Следващата част, това са лидерските бонуси. Първата лидерска позиция се нарича Semi Sales Master. За Semi Sales Master можете да се квалифицирате, когато имате 700 000 лични точки натрупани, без значение за какъв период от време. Левия ви екип направи 1,5 милиона точки и десния ви екип 1,5 милиона точки, като това трябва да се случва на всеки 15 дена. Тогава вие се квалифицирате за Semi Sales Master и ви заплащат някъде около 145 евро на 15 дена или общо около 300 евро за месеца, ако на всеки 15 дена се случва това, което ви казах. Това е отделно от тези генерални комисионни, за които стана въпрос до момента, т.е. абсолютно отделно. Следващата позиция Sales Master, за нея можете да получите между $2000 и $4000 или в евро 1200-1500 до към 3000-3500 евро. Тук вече виждаме, че имаме и поощрителни премии, като комплекта Absolute ни се дава като подарък и комплекта Evening Care подарък. Следващата позиция Diamond Master. Имаме заплащане между $4000 и $10,000 месечно, а поощрителните премии са кеш еднократно 750 евро. Парите могат да варират според валутата, в която ви плащат. Например, в САЩ, Канада заплащат долари, в Европа в евро, в Великобритания в лири. Също така ви дават също комплекта Absolute и Evening Care като подарък. Това са поощрителни премии за еднократно достигнат ранг, за първоначално достигнат ранг. След това получавате, това се плаща еднократно. Иначе бонусите, които се получават винаги, когато достигнем до дадения ранг. Sharon Rose Master между $10,000 и $20,000 месечно. Виждате, че 2,4 милиона PV вече трябва да сме ги натрупали лични точки за тази позиция. Това всъщност е тавана на личните точки. И забележете, че трябва да имаме в ляво и в дясно по двама Diamond Master, т.е. трябва да помогнем на хората в левия ни екип и в десния ни екип. Ето за това имам предвид, че в компанията могат да успяват повече хора, защото нашата задача е да помагаме на хората под себе си, а не само ние да растеме, и да растат хората под нас. И другото нещо е, че иновативно, което казах, че прави компанията, е, че няма задължителни месечни покупки, няма такси за членство, за регистрация, за годишни активирания, няма никакви такси, няма такса за онлайн магазин. Просто се регистрираме и пазаруваме, когато решим, и натрупваме съответните точки. Star Master е следващата позиция.
между 20 000 и 30 000 долара месечно, 7500 поощрителна награда в кеш, също така пътувания, 4 билета за пътуване. Следващата позиция Royal Master, Crown Master и топ позицията това е Imperial Master с доходи над 50 000 долара месечно. Получаваме 740 000 долара в кеш. Лукс автомобил за 57 000 евро ни закупува компанията. Също така 7000 евро за месеца ни дава да правиме разходи за бизнеса, също така офис, асистент, заплатата на асистента, найма на офиса, също и заплата на шофьора на нашия луксозен автомобил и 4 билета, които са по 3000 евро, 10 дена за почивки. Интересното тук е, че компанията ни дава разнообразни обучения, Академия на успеха, еднодневен семинар. Също така имаме право да отваряме физически центрове за обучение, които се спонсорират 6% от оборота на членовете, зачислени към центъра. Компанията разполага с мобилна апликация, Atomy и други уебсайтове и така нататък. Бизнесът се унаследява в 3 поколения. Още от момента, в който се регистрирате, вашия ID номер, имате право да го предадете на вашите поколения. И какво трябва да направим? Идва края на тази презентация. Какво трябва да направим сега? Първата стъпка е да се регистрираме безплатно с човека, който ни е представил тази възможност. Втората стъпка – изпробвайте някои продукти, преценете харесват ли ви. Ако ви харесват, както казва самия Ангел Парк, изпробвайте продуктите и ако само ви харесват, само тогава ги препоръчайте. Препоръчайте и самата бизнес възможност. И четвъртата стъпка е да получите вашите комисионни. Това беше от мен. Надявам се да ви е било полезна тази информация и ако я гледат някои хора, които все още не са чували за тази компания, надявам се да се включат в нашия екип с човека, който ги е поканил. Благодаря ви за вниманието.